Здравейте! Тази неделя продължава с изключително интересни срещи и истории. Румен Радев. Той е модел и учител по физическо възпитание в училището Константин Константинов в Сливен. Абсолютна истина. Не става въпрос за президента, а за негов съименник. Кой е той? Ще ни срещне сега с него Елица Попова и оператора Александър Осиченко. Здравейте, ученици! Здрави желаем! Има ли отсъстващи? Не. Година и половина вече Румен Радев е учител по физическо. Здравейте, казвам се Румен Радев, на 26 години съм, родом съм от Сливен и съм учител. Когато кажете на някой, че се казвате Румен Радев, има ли шок в първия момент? Има малко смут, така с поглеждане, почва да се чудят, имаме ли нещо общо, нямаме ли. Но това е нормално. Имате ли нещо общо? Не. На кой сте кръстен? На дядо ми. Дядо ми се казва Румен. Даже и трите му имена съм взел. Румен Димитров Радев. Като се обадите по телефона и кажете на някой Румен Радев, се обаждаме ли стрес? Редовно като се поръчвам храна понякога и пак по същия начин. Така започва да се подсмихват по телефона. По-бързо ли идва поръчката с храна? Не. Не. Не идва по-бързо. За съжаление. Животът на 26-годишния Румен Радев се обръща, когато обещаващата спортна кариера на джудист приключва заради контузия. И той трябва да намери бъдеще другаде. Аз тренирах, прибирах се вкъщи, пак тренирах, пак се прибирах вкъщи. Затова беше моят живот, на състезание, на лагер. И когато се случи нещо такова и човек изпада в някаква такава дупка, защото психическа. Защото наистина аз буквално се чувствах, че съм останал на улицата, нищо не мога да правя. И тогава дойде предложението ми за моделството. Така Румен Радев тръгва от Сливен за Милано, а агент привлича Радев за модно ревю на Версаче през 2020. Какво е общото между Сливен и Милано? Абсолютно нищо, няма общо. Има ли някакво специално отношение, да кажем, че идваш от България? От... Не, мен точно това ми хареса, а че там никой не се интересува откъде идваш. За тях е важно, че си свършиш работата и всеки ти показва нужното уважение, което навсякъде трябва да бъде така според мен. Някой казва, че моделството не е сериозна работа, не изисква усилия особено, просто да си хубав. Какво бихте им казали? Не, точно така. Аз малко или много го сравнявам с спорта, защото те са сходни. Ако ходиш на състезание, трябва да се подготвиш физически. А ако се занимаваш с моделство, ти пак трябва да изглеждаш добре. Пак трябва да тренираш, пак трябва да се храниш правилно, трябва да се обръщаш внимание. Ако отидеме в чужбина, може ли да видим някоя снимка ваша да виси от някой? Няколко билборда. Билборд? Да, няколко билборда имам. Къде? Един е в Испания, един е в Лондон. Тоест, ако някой отиде, може да познае учителя по физическо от Сливен. И въпреки, че сега Румен Радев е търсен модел, когато идва COVID през 2020, работата спира. Топката над главата, лактите свити. Така се връща в родния Сливен и става учител по физическо в училище Константин Константинов. Отговорно ли е да си учител? Това е най-отговорното нещо, което съм правил в живота си. Не най-трудното, най-отговорното. И на мен това ми беше най-голямото предизвикателство. Отговорността към тях. Давай! Кой е урока, който искате да предадете на тези деца? Защото много често ние след време си спомняме учителите, които са ни научили на нещо. Аз искам те да имат цел живот. Искам да са целенасочени. Защото един безцелен човек, без да стане сутринта и да знае какво иска да постигне в живота, според мен няма да стигне много далеч. И може би това е едно от най-главните неща, които те искам да разберат. Че трябва да имат цел, трябва да се преследват мечтите, трябва да, когато се събудят сутринта, да знаят, че те имат за какво се борят и имат за какво да живеят общо взето. Той е научна дисциплина, която е според мен най-важното нещо, и на воля. Трябва да имаме
респект към него, защото е учител все пак. На вие или на ти му говорите? На вие. Мислите ли да напускате Сливен или... На този етап не. А учителската професия? Учителската... На този етап мисля да остана тук. Както казах, аз... Много ще ми е трудно, ако трябва да се тръгна. Много ще ми е трудно, ако трябва да ги оставя. Румен Радев казва, че е много трудно да бъдеш приятел с учениците, които учиш на дисциплина. Тук ли карате децата да тичат по цял ден на тази пътека? Да, тази писта. Тук има много ученическа пот и мъка. Така е. Опитвам се същото време да има баланс, да не ги натоварвам толкова, но така... Натоварвам си и то сериозно понякога. Това е за тяхно добро. Всъщност, вие си имате и свирка, като ви назначиха ли я получите? Купих си я задължително веднага, като започнах, защото понякога без сигнал няма как да привлечеш вниманието. Защото те трябва да познават сигнала и да знаят, че като свирна, се строяват веднага. Строяват ли се? Да, строяват се. Слушат? Слушат ме. Слушат ме. Не мога да се оплача от тях. Давай! Младият учител по физическо Румен Радев признава, че не следи изкъсо изявите на президента Румен Радев. Ако е нещо важно, примерно някакви изявления, нещо подобно, ги гледам, но не се интересувам. Пречило ли ви понякога името? Не. Аз съм си различен човек, друга личност и искам да направя така, че когато се каже това име, да не се сещат само за президента, ами и за мен. Благодаря ви за часа. До следващия път, свободни сте. Довиждане. Румен Радев винаги гласува, а президентът Румен Радев ще пусне своята бюлетина под светлините на прожекторите. Елица Попова, която отразява и работата, и какви ги върши президента Румен Радев, но не само, и модела, и учител Румен Радев. А сега към една среща, която със сигурност можем да изложим етикет ексклузивна. И то не само за медиите тук в България, а и в световен мащаб. Тази седмица една новина привлече вниманието ни и сигурна съм, че много от вас сте прочели. 57-годишен американец бе освободен от затвора във Флорида, след като излежа 34 години от 400-годишната си присъда за въоръжен грабеж. Само, че се оказал невиден, съобщиха американските медии, и след 34 години зад решетките отново е на свобода. И представете си, един от първите му разговори в неговия нов живот е не с кого да е, а с нашия колега Антония Яворова, български журналист. Стига до този човек, който неговия живот и история в момента е абсолютно интересен и вълнуващ сюжет за филм. Тони, разкажи ни още малко за него, за да си представят зрителите с какъв човек успя да се свържеш ти. Този човек влиза в затвора през 1989 година, абсолютно заради нещо, което не е извършил. Осъден е първоначално на 825 години, но съдията се решава да го помилва и намалява неговото присъда. Благосклонен е. Да, абсолютно, на 400 години. Според американското законодателство, ако му е била дадена доживотна присъда, след 25 години той има право да обжалва, но тъй като те не са искали той да излезе жив от затвора, следователно му слагат присъда 400 години, за да са сигурни, че няма това да се случи. И 34 години по-късно той е жив на свобода за нещо, което било обвинен за нещо, което всъщност не е направил, а е било припознаване. Тоест свидетеля е сбъркал човека. Историята, разказана от първо лице, ще чуем след малко, само че ми е наистина не мога да си представя как един човек, който влиза в затвора по времето, когато няма мобилни телефони, няма интернет, се събужда една сутрин свободен и ти
От хиляди километри разстояние разговаряш с него. Какво беше твоето усещане от разговора с такъв човек? Абсолютно откъснат, в изолация, от някъде, където няма това, което имаме ние в живота си. Ами да, той каза, че всъщност това е нещото, което за него е най-много се е променило в света и беше толкова развълнуван, защото казва, аз през 89-та година нямаше такива неща и излизам и светът съвсем различен, друго измерение. И сподели, че в затвора е взимал класове, така че горе-долу може да работи с компютър, но всичко за него е много ново. Първата среща на българските зрители с човека, осъден на 400 години затвор и излежал 34 от тях, ни осигурява Антония Яворова. Сега гледаме. Месецът е април, а годината 1989. Тогава Сидни Холмс е на 23 години. Признат е за виновен за това, че е бил шофьор на двама неидентифицирани мъже, които нападнали мъж и жена пред смесен магазин в близост до Форт Лодърдейл, югоизточната част на щата Флорида. В съда двете жертви дали твърде неясни описания на водача на автомобила. В показанията си казали, че автомобилът наподобявал този, който притежавал обвиняемият. Въпреки спорните показания, Холмс е осъден на 400 години затвор. Първоначалната присъда, поискана от прокуратурата, била 825 години, за да не излезе на свобода, докато е жив, казва обвинителят по делото Питер Магрино. По американските закони, доживотната присъда дава право на предсрочно освобождаване след 25-та година. Затова избира да пледира за присъда, равна на няколко животи. Първоначалната поискана присъда е 825 години. Съдията преценява, че това е твърде сурова присъда и е намалявана 400 години. Сидни Холмс излежава 34 от тях зад решетките. През 2020 година подава молба за преразглеждане, за да се установи, че Сидни Холмс е станал жертва на случайни съвпадения и не е участвал във въоръжения грабеж, за който е осъден. На 13 март, след 408 месеца зад решетките, той официално е свободен човек. Ексклузивно, Сидни Холмс пред BTV, специално за тази неделя, сега. Господин Холмс, вече 13 дни вие сте свободен човек. Какво усещането след 34 години и несправедливо обвинение да сте на свобода? Чувството е страхотно. Чакам го от много време. Почувствах свежия въздух, усещането, когато вратите се затварят зад теб, усещането на чисти дрехи и прегръдките на семейството ми. Всичко беше невероятно. Колко пъти през тези 34 години сте си представили, че ще чуете думата невинен? Не мога да го опиша с думи, че думата невинен най-накрая дойде след 34 години. Аз се разплаках. Бях много емоционален. Какво бихте казали сега на този прокурор, ако можеше да ви чуе? Бих му казал, че е избрал грешния човек, че е имал грешно становище. Всичко това се случи за нищо. Нямаше доказателства за моята присъда. Надявам се, че спи добре нощем и че начинът му на мислене се е променил от гледна точка на закона и приложението му. Надявам се, че се е променил и не е същият човек от преди 34 години. Надявам се, че няма да бъде несправедлив към други хора. Аз просто ще се моля за него и не ми остава друго, освен да простя. Хората казват, че е трудно просто да простиш и да продължиш, но аз нямам избор. Ако искам да съм почтен и да бъда такъв, какъвто Господ иска да бъда, то аз трябва да простя, да продължа, да не мисля за миналото и да се фокусирам върху настоящето. Това какво говори за правосъдната система на Съединените американски щати? Съдебната система тук е ужасно счупена. Трябва да бъде поправена. Мина доста време. Има и други хора, които са в затвора твърде дълго без вина и които се борят за справедливост и за живота си. Системата има много пропуски, които трябва да бъдат поправени. Пропуски, базирани на расизъм. Много неща трябва да бъдат поправени.
Мислите ли, че някой не си е свършил работата достатъчно добре, за да попаднете зад решетките? Беше погрешна преценка от страна на съдята. Това беше преди много време. Моля се и се надявам, че са си променили начина на мислене и няма отново да повторят това в бъдеще. Господин Холмс, разкажете ми за тези 34 години. Как минаваха дните ви в затвора? Какво правехте? Използвах дните да се образовам. Вземах класове по компютърни умения, социални умения, изкуство, всякакви класове. Учех се как да говоря правилно. Какво ви държеше да не се сринете психически? Семейството ми. Те ме държаха да не се разпадна. Дори в дните, когато исках да се предам, семейството ми винаги ме държеше приземен. Денят, в който излязохте, целият свят стана свидетел на това. Какво ви казаха вашите близки? Загубих баща си, докато бях в затвора. Майка ми и сестра ми, както и другите членове от семейството, с които сме много близки, бяха много щастливи. Беше дългоочакван момент, който най-накрая се случи. Вие имате дъщеря. Тя какво ви каза? Тя ми казваше да съм фокусиран. Казваше ми още, ще се прибереш. Просто се дръж. На колко години беше тя, когато вие бяхте осъден и несправедливо изпратен в затвора? Тя беше на 7 месеца. Започна да идва в затвора, когато беше достатъчно голяма, за да разбере какво се случва. Имам петима внуци. Те също ме посещаваха. Значи сте щастлив дядо. Да, така е. От 1989 година са изминали 34 години. Как изглежда светът сега във вашите очи? Технологиите. Преди 34 години нямаше такива неща. Сега ви виждам през телефона, а вие сте на хиляди километри. Тогава това не беше възможно. В затвора имах курсове по компютърни науки. Нямах привилегията да работя с Zoom, както е сега. Можех да науча как работи Facebook, например, но не и Zoom. Това е нещо ново. Какво ви се иска да промените? Това, което искам да променя, е системата. Тя трябва да бъде поправена. Никога повече не бих искал да видя друг мъж на 22, на когото да му се случи това, което на мен. Системата е сляпа, защото никой не иска да се бори за справедливост. Това, което аз искам да направя, навярно, ако имам възможността, е да създам неправителствена организация, която да помага на хора като мен, които са невинни и имат нужда от помощ, за да излязат от затвора. Понякога, когато има определени дела, те искат просто да се отърват от тях. Аз бях осъден заради кола. Доказателства нямаше. Напълно съдействах на полицията тогава, защото аз не бях виновен и го знаех. Но 3 месеца по-късно бях обвинен за престъпление, което не бях извършил. Помня, че вечерях със семейството ми и беше денят на бащата. След това се озовах в затвора просто така. Издадоха ми 400 годишна присъда, а самият съдя искаше да ми даде 800 години. На 22 бях сертифициран асистент в болница. Учех за асистент в операционна. Това ми беше отнето и прекарах 34 години в затвора за нещо, което не съм направил. Сега съм на 57 и този път вече е невъзможен. Сега ще трябва да започна от начало. Може би ще е някакъв бизнес. Мислех за бизнес с камион за храна. Изглежда, че животът ви започва от начало. За какво мечтаете? Искам да пътувам. Дъщеря ми отива в Дубай тази седмица. Искам да видя света и не ми остава друго. Това е една възможност, която мога да изпълня. Как вярата ви помагаше, докато бяхте в затвора? Вярата ми помагаше. Аз се молих всеки ден. Имало е ужасни дни. Помня, когато ми издадоха присъдата, прокурорът каза, че единственият начин да изляза е в чувал. Тогава наистина се обърнах към вярата и това беше моето избавление.
Без значение какви са обстоятелствата, дали е затвор или животът навън, хората не трябва да се предават. Дори да мислите, че сте безсилен и няма смисъл. Знаете ли, аз съм религиозен човек. Вярвам, че Господ е справедлив и винаги има надежда. Никога не казвайте никога. Не знаете какво ще ви донесе утрешния ден и затова трябва да сте с вдигната глава. Господин Холмс, благодаря ви за това интервю. Това са новините в 10. Аз съм Мария Ванкова. И последните 4 души от екипажите на задържаните кораби в Румъния пътуват за Балчик. Капитаните и един от моряците последни напуснаха корабите, тъй като искаха да присъстват на запечатването на плавателните съдове. Корабите остават на пристанището в Констанца за сега, тъй като румънските власти ги задържат до изясняване на случая. Към момента няма повдигнати обвинения към риболовците. Бяхме за калкан, по едно време се показа катера. Дойде, спря на нас малкият кораб и още един колега. След това още един кораб спря, който го пуснаха, че няма лакула на борда. И ни казаха да поемем курс към Констанца. Стояхме корабите там на пристанището, конфискуваха рибата и един по един се взеха да на разпитват, да викат. Пожар в Чепеларе, горя жилищна сграда. 14 души са евакуирани, няма пострадали хора, но има засегнати животни. Вероятно пожарът е тръгнал от бараки в близост до сградата. Главният път Асеновград-Смолен в района на Чепеларе е затворен. На място все още има пожарни автомобили. И към социална тема. За първи път у нас ваучери за детска кухня. Очаква се раздаването им да започне през месец май, уточниха за BTV от Социалното министерство. Най-малко 5000 деца на възраст от 10 месеца до 3 години ще бъдат обхванати от програмата до края на 2025. За тях ще бъдат осигурени ваучери за детска кухня, ако семействата им са затруднени и не могат да им осигурят разнообразна и здравословна храна. Срещу ваучерите ще получават храна за обяд, включваща супа, основно ястие и десерт. Проектът ще се реализира в 53 общини и райони на общини. Предвиденият бюджет е в размер на 7,15 милиона лева. А размерът на социалните помощи у нас ще се увеличи от 1 юни. От тогава размерът им ще се определя в зависимост от линията на бедност в страната. Въвеждането на новия механизъм ще се реализира чрез промени в правилника за прилагане на Закона за социалното подпомагане, които са публикувани за обществено обсъждане. Промените гарантират и, че по-голям брой хора ще получат подкрепа от държавата. И още, когато безработен, който получава месечни помощи, започне работа, помощта ще продължи да се изплаща за срок от 3 месеца в рамките на една година от момента на сключването на трудовия договор. Да прекъснеш спортна кариера, за да бъдеш част от финансовия свят. Такъв завой прави преди повече от 20 години Иво Сеизов. Разказваме за пътя му в рубриката ни «Корпоративни истории». Финансите се оказаха драйвъра на този рязък завой, защото в един момент държавата абдикира от подкрепа към спортистите, чисто финансова, и когато си бил изграден и знаеш какъв е основният процес, за да се подготвиш за световно първенство. Това е един 2-3 годишен цикъл с лагери, с възстановяване, с спонсори, с абсолютно всичко. В един момент останеш без него, си замисляш всъщност каква част от финансиите влияят върху живота на хората. Още новини след час, а след минути в тази неделя среща с рапърът 100 кила. С него ще разговаря Петя Дикова.
Здравейте! Ето така изглеждаше полярното сияние над националния парк Йеллоустон в Съединените щати. Красивата снимка е на Майкъл Андервуд. Причината за сиянието беше силната геомагнитна буря на 24 май, март, за която ви предупредихме още в началото на седмицата. На наша територия бурята беше отчетена като умерено силна. Но смущенията в геомагнитното поле вече намаляват. Вероятност за слаба геомагнитна буря има на 30 и 31 март. А днес, след обедните часове, валежите на страната ще спрат. Максималните температури очакваме да са предимно между 15 и 20 градуса. В София около 15, 20 градуса в Пловдив и 16 градуса максимална температура във Варна. През новата седмица нека чадърът бъде с вас. Утре силен вятър в цялата страна и валежи от дъжд на места с грамотевици. През нощта на планинските райони валежите ще преминават в сняг. Във вторник бързо застудяване, силен вятър и превалявани от дъжд, а на планинските райони от дъжд и сняг. В сряда вероятността за валежи е малка, а в четвъртък и петък пак превалявани от дъжд. Но предстои постепенно повишение на температурите. Тогава вятърът ще е умерен, но временно и силен. Още интересни теми и събеседници следват в тази неделя по BTV. Стоки в студиото на тази неделя, Явор Янакиев и единствените секунди от Kick in the Door, които можем да излъчим в национален ефир. Но пък са супер подбрани за рингтон. Нали? Да. Да, може да си го пуснеш. Политкоректни секунди, дое. Да преведем Kick in the Door на български. Ами влизам с вратата, аз го казвам. Влизам с вратата, Kick in the Door. Точно така. Нали, буквално казвам. То всъщност текста е точно това, нали, да казвам неща, които горе-долу са абсолютно същите на английски. Тоест, ние правим една забежка към западния пазар. Нали, надяваме се, че така, казвайки нещата, може някой някъде, на който му се струва моя акцент, приятен, да каже, току-що научи как я взимам парата. И да те вземе и ти да си първия пробив на международна сцена. Не, как ще съм първия? България има толкова много пробиви на международна сцена. Я кажи, кой рапър пробива на международна сцена? Ами, сега аз не мога да говоря за рапър, нали? Аз самия не мога само да вляза в рамките на рапър. Ти познаваш много добре работата ми. Аз влизам в различни рамки. Но сега се връщам от Южна Америка, където България е известна с няколко треньора по штанги. Нали, които са така много добри. Мисля, че по борба да не изложа. Например, в Латинска Америка видях в един супермаркет реклама на сим-карти и на рекламата беше Алекс Петканова. Ами, браво, много хубаво. Пратих я, тя каза, вика, не, това са сток снимки, не съм го рекламирал, после си купили снимката. И най-известното меме, знаеш кое? Не. Фики, дето му е излязло зърното от у нас тениска с дупките. Това е най-известното. Не ме в Южна Америка. Костия! Сериозно е? Значи, как така да е нямало български пробив? Точно. Ето, че има. Има. Добре, поздрави на DJ Диан Соло. Поздрави, Дидо, той беше болен, надявам се да се оправил. В смисъл каза, че не чува с едното ухо, което... Аз го подозирах това от години, но той се оплака едва вчера. Да му пожелавам много здраве. И ти ми изглеждаш, и ти ми изглеждаш в добро здраве. Неяденето на месо ти се отразява добре. Почнах 2020-та, ето вече трета година и най-новото е, че от 20 март не ям пак месо, спирам. Не ми понася на организма. Има ли нещо общо с блузата ти, на която пише Библията? Ами, има общо, разбира се, защо не? Защото и аз постя и затова те питам. И то сега са точно тези дни, нали? Но реално погледнато, моят пост започна от само себе си и не мисля, че ще свърши след поста. Просто to be continue, не ям месо пак. А понеже ти работиш, докато ние се забавляваме, ти как се забавляваш? Как се забавлявам? Първо, моята работа е истинско забавление. Аз се усещам, че наистина по някой път, като съм нещо съм се натоварил, нали? Аз съм човек, разбира се. И разпускам точно като пускам музика. Какво слушаш? Ми, аз не е задължително да съм в клуб. Мога да взема радиото и сменям станциите.
Просто се прави, че аз съм наместил песните. И от време на време, докато ги сменя, викам: поздрави за Леля Стефка от 6 етаж, како Стефке! И пускам, нали, някоя песен на бъй. Ма-ма-ма-ма-ма-бека. Викам: ай, Чичо Гошо, Сташа и Мускал. Ей, така нататък. Е, много весело се живее с теб. Абсолютно. Какво прави жената? Всъщност, вие женени ли сте? Женени сме, да. Какво прави тя? Всичко хубаво, предполагам. Затова да я взех. А не, защото то цяло събитие, че ти си в София, защото ти живееш във Варна, където да, е планетата. Планетата, да. Абсолютно, да. Варна, там е моят център, моят баланс. И то какво става благодарение на нашата супер развита държава, нали? Ние имаме възможност да използваме услуги, да речем, нали, в които ти позволяват за, в рамките на 2-3 часа да си там, където пожелаеш. Разбира се. Ама чакай да не се отклоняваме се от същественото. Мога ли да попитам, щом сте женени, как стана или къде стана предложението? Е, не, те само ти... Защо? Добре, е, как? Защо? Добре, никога може ли има? Никога медията не е играла добра роля в взаимоотношенията на хората. На мен ли го казваш, разбира се. Така, чакай сега, може ли да има хубав рап без жени и коли? Без жени и коли? Да. Може бе, как? Разбира се. Има, има рапъри, които пеят за мъже и за, и за коне. Точно така. А може да има рапа без пороци? Разбира се, как? Ти сега имаш ли пороци? Имам, като всеки грешник. Нас грешници ли наричат? Аз... Не. На тази земя. Не, по никакъв начин. Значи имаш пороци. Защото каза, че след срещата с женати, те са станали от 100% на 90, 80, 70 и аз... Затварям. Ами, знаеш ли, живота е различен и по някой път затваряш една страница и отваряш друга. Не, не, цакай с клишета, моля ти се. Абе, не, сега какво да ти кажа? Разбира се, че когато... Просто мисля, че темата е, нали, просто опира до това, че живееш съвместно с някой, т.е. съобразяваш се. Как си ти вкъщи? На никой не му е интерес. Съвсем обикновен човек. Славам си чехлите, спортния анцунг, пускам си телевизията. И гледам. И седиш така наготово? Наготово ли? След като съм измил пода, пуснал съм пух смукачката, лапите на кучето, изхвърлил съм букука, нацепил съм пелети за печката. Е, това вече е добре. Този разговор ми харесва. Добре, обаче, понеже имаш много силно социално присъствие, какви сте наблюденията от обществено-политическия живот? Наблюденията са ми, че обществото ни е прекрасно. Ние сме страхотни като хора. Виждаш, че всеки... Където и да се допреш, стои някой интересен българин. Нали? Дали ще е в дизайн на автомобил, дали ще е в изпълнение на песен, музика за филм, артист, писател. Нали, просто е пълно с таланти. Деца, млади, стари, възрастни и историята ни е пълна с велики личности. Тоест обществото ни е на грант. От тук се тръгват нещата, в които наклоняваме посоките в Штатите, Турция, Китай, Индия. Ние сме ядрото на Египет. От тук тръгва Египет. В началото на Египет. Това е център на цивилизацията. Люката на цивилизацията. Люката направо, точно така. Както пееш ти, споделя моята любов за моята България. Да. Продължавам с цитати обаче. Искам моята държава да е за моите деца. Какво? О, благодаря ти, че използваш цитати от тая песен. Помислих, че ще изкажеш някой цитат от Гугутки по масата. Аз бих искала, мана дали продуцентите и зрителите, точно сега и родителите на малки деца, биха искали. Та, какво? Зрителите биха искали. Каква България искаш за твоите деца? Точно такава, каквато е в момента. Люлката на цивилизацията. Не го казахме празно. Такава трябва да е. Когато децата се обърнат назад, трябва да е пълна информацията с, за България с личности, с дела, с действия, с изпълнение. Изключително много силно впечатление ми направи едно твое интервю и ти там казваш: по едно време бях толкова на дъното, че ми трябваше стълба, за да видя дъното. Точно. Какво би казал на тези зрители, които те харесват, следвате и са в труден момент? Значи за тежки физически състояния, най-важният съвет, който мога да дам е: просто спрете да ядете. Спрете, защото вашия организъм е уникален. Той е създаден от Господ Бог. И той регенерира сам. Той така е направен. Просто спрете да поемате абсолютно всичко, освен вода. Пийте вода. Ама, ти не си лекар, да не заблудим някой зрител. Да... Добре, искам да ви кажа, че всичко това, което казвам аз, е по моя преценка и изпитано на моя гръб
както и по продължението на гърба. Чакай, колко време си издържал без храна? Не много. Но това не означава, че говориме за, нали, тотален глад в даден период. Просто изчистваш 2-3 дена. Лечебен само глад. Точно така. И след това поемаш краставица, ориз, тиквичка, ориз, въглехидрат някакъв, който ти дава сила и някакъв празен зеленчук, краставичка, тиквичка, който да не товарва с киселинност, с или млечен продукт, някакъв, който е такова, или меса, нали, дето в тая магистрала от черва има меса от миналата нова година. Разбираш ли? Много, да, много живописно се изразяваш, но от твоите най-трудни периоди, какво те научи времето, в което нямаше? И какво те научи времето, когато имаше? Това, което аз съм научил, е в един период, в който съм бил отговарял само за себе си и няколко години за брат ми, който сам почна да се оправя. Трябва да попиташ това въпрос младите семейства, защото при тях е вече какво те научи, като нямаш, защото наистина там малко става един момент, в който някак си трябва да скълъпиш нещата. И ако дойдат деца, те са допълнителна отговорност и грижа. Има ли нещо, което не ти достига за пълно щастие? Ами апетита и възяденето. Щастието едно време за мен е било едно, нали? В този момент се е превърнал в нещо друго, след това ми се отвори съзнанието за трето. Единственото е, че почвам да разбирам, че в живота колкото по-малко ти трябва, толкова по-добре си. Колкото по-малко си роб на всичко, толкова по-добре си. Защото, нали, бачкайте, ама бачкайте за вас. Не бачкайте за автомобилни компании, не бачкайте за телефонни компании, нали. Защото ни хората са затрупваме с вещи, дето като си сложиш заплатата срещу ти, което си купил, ти не работиш за себе си. Ти работиш за този дизайнер, за тази компания, за тези коли, за този ти... Бачкай за себе си. Добре, аз знам, че всяка твоя година, ето ние не сме много далече от началото на тази година, започваш с едно табло. Кажи ми, да. Таблото къде те вижда след 5 години? Какво си написал? Няма, на таблото стои плана, той е годишния. Той е краткият, не мога на таблото да стои 5 годишния план. Това е се съблечеш гол пред гостите. Ако искаш. 5 годишния план си стои годишния план. Да. Фул е. Ето, ресторанчето беше част от плана. Факт е вече. За да не ядеш солети и глупости през деня, си хапваш здравословна храна и така гониш резултати, защото всички, които се занимават с спорт или здравословна храна, знаят, че храната и съня са 70% от резултата. От всичко, което от процеса. Да. Какво ще пожелаеш на финала на нашия разговор на всички наши зрители? Най-важното – здраве, само здраве. Въобще не си хабете нервите с излишни емоции и хора, защото реално погледнато времето е много малко. Къде отиваме да хейтиме, гледайте си нещата, кефете се. Казвайте добър ден, много важно. И се обръщайте еднакво към всички хора. Всички сме еднакви. Трябва да го знаете това нещо. Просто не е 21 век по пътя към 22, няма място за различия. Много ти благодаря, беше ми много приятно. Да, и да обявя, че вече има и нов пол. Какъв е той? Трансфинанс. Това е богаташ, затворен в тяло на бедняк. Добре, наистина много ти благодаря. 18 песни издаде от 2 години, сега 15 нови, чакаме нов албум. Заповядай да го чуеш на премиерата. Добре, благодаря. Благодаря ти много. На автогарата. Мерси много. Миналата седмица ви показахме втора употреба силиконови импланти за естетично оголемяване на бюста, които се продават на битака в столичния квартал Малашевци. От Асоциацията на пациентите на естетичната медицина коментираха за BTV, че има практика при подмяна на имплантите използваните медицински изделия да се предоставят на пациентката за спомен. Намалява ли тенденцията млади жени да се подлагат на естетично оголемяване на бюста и за какво трябва да внимават пациентите? Сега от Павел Минчев. Добро утро! В тази столична клиника по пластична хирургия годишно се извършват от 900 до 1000 интервенции, като най-предпочитана от пациентите остава увеличаването на бюста с
импланти, какъвто аз държа в този момент в ръката си. На второ място са ринопластиките, следват и липосукциите. Специалистите тук казват, че не се наблюдава тенденция за увеличаване на бюста при абитуриентки. Какви още са тенденциите в пластичната хирургия? Вижте в следващото видео. Обява за продажба на импланти откриваме и в сайт за обяви в интернет. Продавам нови силиконови импланти, 425 кубика, висок профил на най-добрата и реномирана марка на пазара в естетичната хирургия. Имплантите са неразопаковани в оригиналната си стерилна опаковка с сертификат и сериен номер. Закупени са от известна клиника по естетична хирургия в град Варна, но операцията за поставянето им се отмени. Няма клиника, която да процедира, да взима имплантите през пациента. По-скоро по някакъв неведом за мен начин не е през пластичен хирург, тези импланти са стигнали до него. Не мога да съм сигурен, че те са и запечатани, защото начина на съхранение на импланта също е много важен. Все едно да продаваш сърце, бъбрек, бял дроб, имплант, колянна става. При естетично оголемяване на бюста пациента трябва да се увери в произхода на имплантите, като поиска от хирурга да ги разопакова пред него преди интервенцията. И още. Когато ви се поставят импланти, на излизане трябва да разполагате със следния комплект от документи. Сертификати на имплантите, паспорти на имплантите, епикриза, върху която докторът да е написал какво точно е сложил и е сложил печата си и подписа си, защото той вече оттам нататъка носи отговорност. А как ще коментирате случая? Импланти втора употреба се продаваха на битака в Малашевци. Това вече е възможно. И напълно възможно е да даже тези импланти да са от нашата клиника. Защо? Вие, да кажем, или вашата съпруга преди 10 години си е правила операция за увеличаване на бюста. Идвате, подменяте ги, те трябва да бъдат изхвърлени към биологичния отпадък. Но вие ми казвате, аз искам да си ги прибера вкъщи. Даваме ви имплантите и вие с тях може да правите каквото искате. Но това вече е сериозен риск, ако бъдат предложени на някого. Повърхността на импланта, върху него могат да останат биологични частици от човека, който ги е носил преди това. Рисковете за човека, на когото ще му бъдат поставени имплантите, са огромни. Това могат да го направят само хора, които не мислят за своето здраве и съответно хирурзи, на които не им пука. Официална статистика и регистър колко българки лягат на операционната маса за естетично оголемяване на бюста няма. Броят на пациентите, които избират тази интервенция, е стабилен във времето, но напоследък всъщност има един тренд. Голяма част от жените премахват имплантите си и се обръщат към съвсем естественият вид, приемането на тялото си. Имали ли сте случаи, където абитуриентки идват, забавят да си направят съответната интервенция, подарък от родители, примерно? Нямам спомен, даже да ви кажа честно, в последните няколко години при мене да са идвали пациентки с такива желания. Все пак възраст 18, 19, 20 подходяща ли е за такава интервенция? Поне по документи да. Аз лично смятам, че пациента, когато дойде, трябва да е достатъчно добре мотивиран, да знае всичките плюсове и минуси, да знае възстановителния период, защото това не е разходка в парк. Една жена още се развива на 18. На 18 години ти предстоят много промени. И в тялото ти, и в менталното ти възприятие за света. Много е рано на 18. Това са деца. Имала съм случаи, в които е било преди събитието, но пак това съм го разбирала някак не на консултацията, в която ми е заявявано, че това е подарък. Обикновено тези момичета идват и с родителите си. Едва ли някой го прави, за да е по-красив на бала си или пък на сватбения си ден. Смятам, че ако това е идеята, хирурга сам трябва да се замисли дали да предложи интервенцията или не. Колко важен е външния вид на жената за нейното самочувствие, питаме певицата Анелия. Аз съм от тези хора, които на първо място ще кажат, че винаги щастието е отвътре навън. Въпреки всичко, нали, да, когато има някакъв огромен комплекс, който вече нарушава твърде много самочувствието ти, ако корекцията не е много натрапчива,
Аз съм за. Честно казвам, но не харесвам тези нови тенденции. Не одобрявам. Основно се гледа Инстаграм, Фейсбук. Нали? Това са модите, които основно децата следват. Еми аз честно казвам, там не съм впечатлена и не одобрявам въобще това, което виждам, защото е в повече. Ти също имаш дъщеря, която е на 19. Ако тя ти сподели, че иска да си направи някаква корекция, какво би ѝ казала? Ами първо аз смятам, че няма по-добър пример от личния пример и аз смятам, че като родител съм се справила с това да покажа правилния път на дъщеря ми. И ако тя в даден момент иска да промени нещо в себе си, аз съм сигурна, че тя ще го направи много премерено. Ако все пак решението за поставяне на импланти е взето, трябва да знаем, че то крие своите рискове. 21-годишната Ева поставя имплантите си миналата година. 5 месеца по-късно започват осложнения. Това са моите предишни гърди, които стояха в мен около 10 месеца. Премахнах ги преди 2. И държа да отбележа, че допреди тях не съм имала никакви здравословни проблеми. Около 7-8 месеца след поставянето им стартираха ни мъки. Всичко започна с паника атаки. Момичето започва психотерапия, но здравословните проблеми се задълбочават. Като симптомите ми след първата паника атака започнаха да са проблеми с очите, сърцебиене, нощно изпотяване, акне по гърба и по лицето, падаше ми косата, не се чувствах добре. Ева научава за така наречения синдром болест на гръдните импланти, чиято симптоматика включва същите реакции на имунната система. За същите симптоми споделят и други жени у нас, подложили се на операция по оголемяване на бюста с силиконови импланти. Моят опит с импланти тръгна от една юношеска мечта. След поставянето на импланти много бързо, може би на втория месец, вече драстично се влуши моето здравословно състояние. И така през 2021 година се подложих на операция по отстраняване на имплантите, заедно с прилежащите им капсули. И това всъщност за мен е най-голямото доказателство за съществуването на тази болест, просто защото след тази операция, по премахването, симптомите просто изчезнах. Към момента синдрома не е признат за официална медицинска диагноза. Има някои идеи, че се касае за автоимунно заболяване, но генезата му не е ясна. Имплантите не са без рисково медицинско изделие. Те носят много рискове и тези рискове не са свързани само с следоперативния период. Те се разгръщат и във времето. Категорично не си струва здравето на никого. Но, ако преценят, че искат да си слагат, това трябва да бъде едно решение, което е базирано на всички факти и на всички рискове, които евентуално предстоят. На родителите, които искат да направят някакъв прекрасен подарък на своите абитуриенти, наистина съветвам ги да инвестират тези пари в образование. Със сигурност ще направят нещо много по-качествено за своите деца. Специалистите са категорични, че преди да се подложи на естетично оголемяване на бюста с импланти, пациента трябва да се информира за всички потенциални рискове и да се увери, че специалиста, който ще извърши интервенцията, притежава необходимата квалификация. Здравейте! В последната неделя на месец март дъжд все още превалява на места в Източна България. Добрата новина е, че след обед валежите навсякъде ще спрат. Максималните температури днес в страната ще бъдат предимно между 15 и 20 градуса. В София около 15, 20 градуса в Пловдив и 16 градуса максимална температура във Варна. Вятърът е слаб до умерен, но тази нощ предстои увеличение на облачността. Утре очакваме жълт код в цялата страна за силен вятър. Той ще донесе и по-студен въздух. Плюс
плюс превалявани от дъжд, на места дори с грамотевици. Възможни са и значителни количества на валежите. Заради застудяването на планините, дъждът ще преминава в сняг. Във вторник по-студено, ветровито, с превалявани от дъжд, а над планините и Североизточна България от дъжд и сняг. Към сряда вероятността за валежи вече е минимална. В сряда, в четвъртък и петък, превалявани от дъжд, с умерен до силен вятър. Добрата новина е, че тогава предстои повишение на температурите. А тази неделя продължава с още интересни теми. Не ги пропускайте!